гореше в Балкана. Но под пепелта на примирението тлееше жаждата. Днес отбелязваме 150 години от онзи величествен и кървав април на 1876 година. Времето, в което малкият народ реши да примири сили с една империя. Има дати, които не просто стоят в календара, а пулсират в кръвта ми. Има събития, които не са просто факти от миналото, а темели, върху които е съграден домът на нашата свобода. Преди век и половина в един съдбовен април българският народ извърши най-голямото чудо в своята история. След 500 години мълчание и тъмнина той намери сили не просто да проговори, а да извика. Този вик бе свобода или смърт. Помним Копривчица и кървавото писмо на Каблешков. Помним Панагюрище и знамето на Райня княгиня. Помним волята на Бенковски и неговата хвърговата чета. Но днес си спомняме и за пепелищата. Спомняме си за Батак, Вегощица и Клисура. Тяхната саможертва не беше напразна. Тези пожари осветиха българския въпрос пред очите на целия свят. Гърмежите на априлските пушки събудиха съвестта на Европа и доведоха до освобождението, което дойде само 2 години по-късно. Днес, когато свеждаме глави пред паметниците на героите, нека не просто тъгуваме за тяхната гибел, нека празнуваме техния подвиг. Нека носим в сърцата си оня пламък, който носиха те. Нека бъдем достойни наследници на онези, които имаха дързостта да поискат свободата и тя да е възможна. Нека пазим България така, както те я обичат. Повече от живота си. Като бяхме предизвестени за вашето затваряне, нападнахме конака. Днес вече в Копривчица няма нито един турчин. Ако вие, братя, сте били истински патриоти, последвайте нашия пример. Бунт на оръжие! В деня, в който го осветихме, целият град пееше. Не бях вече учителката Райна, бях символът. На коприненият плат извезах думите, които горяха в сърцата ни. Свобода или смърт. И знайте, смъртта ни плашеше, защото тя беше цената на волята ни. Моята цел е постигната вече. В сърцето на тирана аз отворих такава люта рана, която никога няма да заздравее. По-късно, априлското въстание не е просто глава в учебника, то е документ за национално достоинство. Те паднаха, за да възкръснем ние. Те изгоряха, за да свети днешния ден. Те изгубиха битката, но спечелиха България.